Неделя гледате Европа сутрин и сега продължаваме с темата как коронавирусът удря модната индустрия. Какви ще са последиците в европейски мащаб? Коментар от професор Любомир Стойков, познавате го добре, като председател на Академията за мода и университетски преподавател. Имам удоволствието да бъда на нашата скайп линия. Добро утро, професоре! Добро утро на вас и на зрителите на телевизия Европа. Веднага ще кажа, че последиците от коронавируса върху модния бизнес са и ще бъдат тежки, трайни, а може би някои от тях и непоправими. На този етап е много трудно да се изчислят щетите, но става дума за огромни финансови, икономически загуби, прогнозиран драстичен спад в производството на облекла, допълнение, текстили, аксесуари, множество фалити. Очаква се и рязко намаляване на продажбите на дрехи. Ако искате накратко да очертаем картината на и ситуацията в световната модна индустрия днес. Да, нека да кажем, защото естествено основното притеснение ще останат ли витрините празни, ще има ли фалирали магазини или пък големи модни брандове. Не само, че няма да има витрини, но то няма да има и магазини, защото вече много от тях са закрити. Знаете, че Зара закри 4000, близо 4000 магазина. H&M, една от друга много популярна марка от бързата мода, затвори магазините си в 13 европейски страни. Спират в момента производства, затварят се неизвестно до кога, за какво време фабрики, цехове, компании, атилета, модни къщи, Армания сред тях, отлагат се с половин, една и повече години бизнес начинания, търговски инициативи, специални събития, маркетингови кампании. Вашите зрители знаят, че много редута и бляскави публични изяви бяха анулирани, бяха отложени. Тъкмо поради това е изискване за намаляване и ограничаване на социалните контакти, за да не се принася заразата. Това сториха луксозни брандове като Шанел, Луи Вютон, Прада, Гучи, Ралф Лорен и така нататък. Стотици хиляди бутици вече са закрити, казаха това нещо. Данните от преди седмица, т.е. до 14 марта сочат, че близо четвърт са спаднали продажбите на Inditex, а нейният собственик, той е обеднял с 4 милиарда, ако не се лъжа. Друг един моден властелин, като Бернар Арно, загуби само за един ден 5 милиарда. Но тук мога да кажа и нещо хубаво. Последните анализи сочат, че продажбите на H&M в Китай са се възобновили, не разбира се, в старият си размер. Друго, което е много важно и бих искал да подчертая, е, че тези страшни удари върху модната индустрия няма да намаляват, те ще се увеличават, някои от тях с неподозирана сила през следващите месеци, може би и години. Аз не искам сега по никакъв начин да рисувам трагична и апокалиптична картина в световния моден сектор, и е възможно положението да не е чак толкова негативно. Но така или иначе щетите са огромни и в резултат, както вече казах, на невижданите до сега мерки за изолация на хората във всички или почти всички страни и континенти, закрити фабрики, цехове, офиси, атилета. Това няма как да не нанесе много тежка рана върху модния бизнес. Друга тежка рана. Ще бъдат финансовите и икономически последици за напред. Да, слушам ви, кажете. Понеже споменахте H&M, 50% от продукцията само на тази марка се произвежда в Китай. Освен това виждаме, че най-сериозно засегнатата държава в Европа е Италия, където се провеждат голяма част от точно тези модни събития, за които говорите. Всичко е отменено. Всички международни панаири, светски събития, всичко навсякъде просто е затворено и то за неопределено време. Много правилно отбелязвате това нещо, но ако позволите, аз бих искал да обърна внимание на изключително сериозната връзка между производство, търговия
и потребление. Аз лично очаквам, разбира се, ранен етапа, но аз очаквам тотален срив в търсенето и купуването на облекла, поне поради три причини. Ще ги кажа накратко, ако искате можем после да ги коментираме. Първата причина – липса на средства и обедняването на голяма част от потребителите. Това е един много важен въпрос, който в момента не може да се усети, но то е просто следващата критична фаза в нашето съществуване. Дори да искат, повечето хора няма да могат да си позволят, както до сега, да отделят един приличен, нормален бюджет за закупуване на облекла и допълнение. Освен това, за да вметнем тук, само за да вметнем тук. Обесценяването и отслабването на влиянието на модата и модния механизъм. Нека да не се заблуждаваме. До сега този механизъм стимулираше хората да променят външността си, да бъдат стилни, актуални, но според мен задълго ще отпаднат престижните мотиви за закупуване на дрехи. И третата причина, това е генералната промяна в потреблението и консуматорските нагласи, тъй като ще се зададат и ще станат актуални практичност, реализъм, преоценка на материални ценности, което ще бъде голямо предизвикателство и към модния сектор, но и към нас, към хората, ценителите и потребителите. Очаквате ли, свързано е до голяма степен и с трите последици, които посочихте за модния сектор, загуба на много работни места, въобще в модния бранш? Те са свързани неща. Това са скачени съдове. Пак ако се върнем на Inditex, мисля, че там, дано не се лъжа, но 25 хиляди души бяха освободени, затварят си хиляди магазини. Тези хора какво ще правят? Да, тук възникват въпроси за тяхната осигуреност, за борсата, за обезщетенията, компенсациите, но това не може да трае вечно. Обикновено това са еднократни, това са така някакви спорадични хуманни социални действия, но те по никакъв начин не могат да траят вечно. Пак ще кажа, ще се наложи много сериозно да преосмислим отношението си към лукса, въобще към модата, към тази динамика. Това, за което говорихме миналата година и по-миналата, устойчивата и етична мода и най-вече ограничаването на хората в тази ненужна свръхконсумация на облекло, ще се задълбочи още и още по-неизбежност. Вече няма да бъде заради съзнанието, заради желанието да запазваме природата. Но може би в тунела има и някаква светлина в края на тунела. Можем ли да очакваме и нещо хубаво в модната индустрия? Един такъв въпрос, наверно би прозвучал малко парадоксално, но аз съм оптимист и смятам, че положителните последици най-вече са с търсенето и намирането на още по-ефективни начини да се прилагат високи технологии в модния бранш. Част от тези перспективи са свързани с развитието на такива водещи дигитални тенденции в модния бранш, като мобилна модна търговия, усъвършенстване на онлайн продажбите, технологични събития, като модни ревюта и обратното развитие, още по-ефективно на прилагане на така наречената добавена реалност в модния дизайн. По нов начин ще се прилага лайв стриминга, watch party-тата, 3D софтуера, нов тласък, ще имат и виртуалните игри. Така че много експерти, политици, общественици през последните дни говорят за новите възможности, които ще открие пандемията, и ние наистина трябва от сега вече да мислим за бъдещето, ако искаме то поне, ако не толкова розово, да бъде по-сигурно. Вероятно този тласък в дигиталните технологии, някакъв вид революция, която ще дойде след епидемията, е неизбежно, но като заговорихме за онлайн технологии, професоре, вие преподавате онлайн на студентите си в момента. Тоест, това преподаване, за което говорихме вчера в предаването, не е само в училище, в училищата, а и на ниво университети. Как се случва това? Как протича при вас дигиталното обучение през последните няколко дни? Ще бъда максимално откровен. Говоря само за себе си. Буквално на втория ден след въвеждането на извънредното положение,
създадах поверителни групи в Фейсбук по различните дисциплини, които в момента преподавам в няколко университета, култура и медии, модата като изкуство и творчество, бизнес, комуникация, теория на модата, лайфстайл, журналистика, мода, маркетинг и реклама. Поканих и добавих там всички мои студенти и още на първата ми виртуална лекция, в нея индиректно участваха студенти от 14-15 градове. Получих над 100 коментара, съдържащи въпроси, мнения, предложения. Тогава се роди и този слоган, който много ме зарадва по адрес на тази моя лекция. Един студент беше написал в Инстаграм: когато ние не можем да отидем на лекции, лекциите идват при нас. Улеснена е комуникацията. Това го казвам на всички, и на студенти, и на колеги преподаватели, които още не са приложили пълноценно този неизбежен метод в сегашната криза и пандемия. Улеснена комуникация, тя в домашни условия, пред персоналния компютър, позволява да се ползва от различни устройства, и това, което за мен е истинска радост, е възможността светкавично да споделяме богатия онлайн ресурс от наши книги, студии, монографии, статии, от различни социални мрежи, научни списания и така нататък. Студентите са подготвени за това нещо. Да не забравяме, че те са от генерацията Y, т.е. те са съвършено компютърно, дигитално поколение и много бързо и много лесно откликват на тази потребност. Ще ви кажа и няколко особености. Например, забелязах, че студентите са по-редовни на виртуалните лекции, в виртуалната аудитория, отколкото на традиционните. Те усъвършенстват по този начин своите презентационни умения, защото имаме интерактивност. Аз им чета лекции или правя презентации, но те на свой ред също представят своите задачи във вид на мултимедийни презентации. И има и един чисто емоционален и, как да кажа, психологически момент. По този начин укрепва академичното единство, разбирателството, затвърждава се този, как да го нарека, университетски интелектуален синхрон между преподаватели и между студенти. Въпреки, и още нещичко, една от най-атрактивните и красиви опции е споделения екран. Това е една техническа особеност, за да може да бъдем пълноценни в това дигитално общуване. Тъкмо този споделен екран ни дава възможност на нас, професорите и на студентите, да споделяме мъдрост, опит, вдъхновение, предизвикателство. А ето, че направихме и скайп връзка с вас, за да ни кажете всички тези неща, цялата тази информация. И както чухме и ние, и аз, и зрителите ни, вие сте позитивен, както винаги. Много ви благодаря за това включване в сутрешния блок на Телевизия Европа. Професор Любомир Стойков беше мой виртуален гост. След малко ще продължим да говорим за позитивната нагласа и за това колко важна е тя, особено в такива периоди на криза. След 9:30 останете с Европа сутрин. Вместо милиони туристи, Япония посреща празника Сакура, цъфтежът на вишневите дървчета в тишина. Причината – глобалната пандемия от коронавирус, която поразява все повече хора по света. Сега семействата в страната на изгряващото слънце са или заедно, но под карантина, или общуват с помощта на новите технологии. Във времето, когато традиционно празнуват появата на пролетта и надеждата за нов живот. А проблемът има не само духовни измерения – 8,5 милиона туристи са посетили Япония в периода март-май миналата година, за да се докоснат до прекрасните вишневи градини и са донесли на бюджета 6 милиарда долара. А Осака, третият по големина японски град, може да загуби мястото си сред най-скъпите градове в света отново заради епидемията. Той се нареди в челото на класацията миналата година и успя да измести предишния лидер – Париж. Такава съдба очаква вероятно и Хонг-Конг, Сингапур, както и други градове в Азия, Европа и Съединените щати. Това са центрове, които в огромна степен зависят от туризма и приходите от него, а коронавирусът вече доведе до спиране на полети, затваряне на хотели, кафенета, ресторанти, театри, кина и музикални зали. Прогнозата е на Economist Intelligence Unit, който проследява разходите за живот в световен мащаб.
но никой не е в състояние да каже колко ще се възстановява икономиката в света след епидемията и кои от цените ще се върнат на предишните си нива. А коронавирусът се отразява и на плановете на НАСА. Американската космическа агенция затвори два от центровете си, за да не допусне разпространение на болестта сред служителите. В Ню Орлианс, където се строи новата ракета, която трябва да полети към Луната, и в Мисисипи, където тестват новите двигатели за ракетите. Според данните на НАСА, вирусът ще забави и новата мисия до спътника на Земята, която трябваше да стане факт през 2024 година. Новата прогноза е, че мисията ще се състои в края на същата година.